Здравейте от мен, Цветан Радушев. В третият най-дълъг урок от първата част на курса от 0 до успех можете да дадете на пауза, за да видите съдържанието. Както виждате, eBay са ни изпратили съобщение, че акаунтът е временно ограничен. Докато информацията на акаунта се провери, това е една проверка за сигурност. Трябва да се обадим в eBay, но преди това трябва да сме наясно с проблема и да се подготвим с информация. В конкретния случай рестрикцията е защото продавача не е купувал продукти преди да започне да продава и за това ще направим следното. Ще трябва да направим пропуснатите стъпки. Трябва да купим няколко продукта и след това да звъним в eBay. Тя няма покупки, а това е много важно, защото платформата е peer-to-peer и все пак ние трябва да процедираме като реален потребител. По този начин качваме рейтинг и после ще се обадим на eBay. Тук е моментът да ви дам един много важен мобилен номер, на който ще ви отговорят много по-бързо. Можете да спрете на пауза, за да си го запишете от това видео. Когато се обадим в eBay, ще им обясним, че имаме продукти в собствен склад или в нас и искаме да ги продаваме. Важно е да отбележим това. Локацията, от която ще продаваме, ще е България. Съответно и първите обяви, които продаваме, ще трябва да са с локация България. Възможно е да ви спрат акаунта, защото бързате да продавате, както в конкретния случай. Ако след спирането много се забавите с обаждането на eBay, към eBay и с покупките, те ще ви забранят перманентно да използвате акаунта си. А след това, вероятността да го оправите е нищожна. Максимум до една седмица след получаване на писмото, трябва да им се обадите. Тъй като имате съвсем кратко време, можете да започнете още същия ден, ако сте пропуснали някои от основните стъпки в акаунта, в случая да купувате, да фиксвате нещата. Ако сама ще се обадя още на третия ден, така ви препоръчваме на вас. Възможно най-бързо. Този профил е много добре развит в момента. Има снимка, 18 отзива, но липсва описание на профила. Това са акаунти на курсисти от практическата част. След като настройките са неясни, влизаме в Google Drive диска. Можем да намерим как става това, когато потърсим в google.com. Думите Google Drive, съответно. И потърсете Share with me. В директорията на курса ще намерите папка Zik Analytic, която ще бъде в Useful Tools, както можете да видите от видеото. Zik Analytics е софтуерът, с който ние ще търсим продукти. Това е за момента най-добрия софтуер. Ще ви покажа и най-стандартната техника, която се казва Spider техника. Тя е най-разпространена в интернет. След като кажете на Zik Analytics, че сте от курса, ще ви направят $5 отстъпка. Този софтуер има и free trial, който е 14-дневен. Тъй като сте с малки акаунти, можете да се комбинирате, за да използвате софтуера, но не дейте да комбинирате повече от два акаунта, т.е. двама човека да ползвате един и същи софтуер, тъй като вероятността да ви рестрикнат доста нараства. Използвайте линка, за да получите отстъпка. А ако вече сте регистриран, трябва да си направите нова регистрация, за да използвате отстъпката, която съм договорил с Нахар, който е собственик на Zik.
Нека направим регистрация в системата им заедно, попълним име, фамилия, имейл и парола и натиснем Create Account. Избираме подходящ план. Аз ви препоръчвам за начало да бъдете на месечен такъв. Активира се 7 дни безплатен трайл период. Към момента са 7 дни, преди бяха 14. Успешно правим регистрация и избираме Get Started от системата. Ако вие вече имате фирма, можете да попълните полетата за ДДС, които не са задължителни. Както можете да видите от звездичките. Попълнете се данните тук. Нека да бъдат реални. Навсякъде си попълвайте реалните данни. Вие сте реален човек. Избирате тип на регистрация, имейл, адрес, страна и телефон, които винаги можете да смените и по-късно. Избираме Next. Изберете пазара, на който продавате. В Америка избирате ebay.com и натискате Next. Тук можете да напишете името на вашия магазин. Този софтуер има много функции, но за тях ще отделим време за в бъдеще. Има и академия, в която има много информация, курс и вебинари. Има възможност за добавяне на компетитор с афилиейт програма, както и търсене по магазин или потребител. Както можете да видите, от Zig са се постарали да направите свой собствен курс, Zig Pro курс. Seller Dashboard, табло за управление на продавача. Ако закачите акаунта си, софтуера ще ви даде много функционалности, които ще подобрят работата ви. Съветвам ви, ако не си разделете месеца с такса, да го направите, за да ви бъде по-евтин софтуера, като за начало използваме функцията Competitor Research. Ето и подробно как да настроим този софтуер да работи за нас. Ще споделя моя доказан метод. Влизаме в менюто My Settings и избираме Search Preferences, Sale.Date Range, период на продажбата, избираме 21 дни United States Fixed Price. Как се търсят продукти с тази платформа? Както споменах по-рано, ще ви науча на Spider техниката, която е и най-разпространената и достъпна. За момента работи чудесно, но трябва да спазвате някои много важни правила и е много важна за стартиращите като вас. Основният виновник да имате толкова много конкуренцията в продажбите е именно тя, защото е супер елементарна. Чрез нея вие намирате само продаваеми продукти от дадена платформа, в случая eBay. Сега ще използвам софтуера, за да потърся продаваем продукт от мой собствен магазин. Този магазин е създаден с учебна цел. Според нашите настройки, софтуерът намери всички продукти, които имат продажба през последните 21 дни в моят собствен магазин. Ще публикувам продукти, които имат минимум 5 продажби. Нашия акаунт е нов и няма рейтинг, затова тази крачка е много важна. Най-добрият доставчик в света към днешна дата е Amazon. Именно за това ние ще продаваме продукти само от Amazon за начало. Разполагаме с нов магазин и не е добре да рискуваме с доставчици като Wayfair, Costco, Sears, Walmart. Ще видите, че когато сте нови, вие ще имате затруднения с Customer Support и менеджмента на самия акаунт, за който ще споделя по-нататък. Точно за това не експериментирайте с акаунта си от самото начало. Доверете се на най-стабилните в бизнеса, а именно Amazon. Когато изберете зеленото кръгче вдясно, Zig софтуера ще намери продукцията в eBay. Как да разберете дали сте на печалба? В момента изглежда, че е на загуба, но реално продукта е на печалба. Това е така, защото имам регистриран tax exempt Amazon. И нямам такси, които заплащам при покупка. Вие нямате оборот, следователно плащате най-голямата такса в PayPal. Когато минете на магазин в eBay, ще ви смъкнат таксата с 1%.
таксата стандартно без магазин е 10, ще стане 9 или по-малко в зависимост от категорията на продуктите, които продавате. Понякога софтуерът не може да намери продукта. Тогава какво да правим? Има ръчен метод за търсене, по картинка или по текст. С времето ще се убедите, че колкото повече време отделяте, толкова по-лесно ще става намирането на добри продукти. В началото може да ви се струва малко трудно, по-нататък ще ви отнема 1-2 минути на продукт. Съществуват много варианти, въпреки че софтуера го намери, аз ще потърся този продукт ръчно, чрез картинката. Можем да го намерим чрез натискане на десен бутон, избираме търсене на изображението в Google. Ще ви излязат всички продукти, които са с тази картинка. Обикновено излизат и други дропшипъри. Ето го и самия продукт в Google. Другия вариант за търсене на продукт е като намирате текст от описанието, с десен бутон избирате търсене в Google. Тази функция работи в браузъра Chrome. Само единствено в браузъра Chrome. Да не се чудите защо при вас не става, ако сте с някакъв друг браузър. След като сте намерили продукта, как да пресметнете вашата печалба. Даден продукт в Amazon, например, е $7. А при мен в eBay е $8.97. Отваряме калкулатора, варим таксите от eBay, които са 9% и PayPal 4,4% плюс 30 цента, които варират според оборота ви, както казах по-рано. Това са общо 14%. Резултата е $7.71. В случая нашата печалба е приблизително 70 цента, което прави 10% нетна печалба. И това е при положение, че не пресмятам кешбек, който е допълнителна печалба и ще говорим за в бъдеще. Тази печалба е без да имате бизнес акаунт, като нов продавач и както казах без кешбек, който увеличава печалбата. От вашия продукт можете да дадете Used and New и да видите дали няма по-добра цена, както и продавач, който не взема такси. Това е много важно в Amazon. Задължително е да ви взема Sales такса, която е от 1 до 12%, но може да е и 0, зависи в кой щат е клиента. Може да има върнати чисто нови продукти, които продаваме и печелим от тях. Някой е купил продукт, който е върнал към Amazon и продажата му цена пада, въпреки че е чисто нов. Можем да се възползваме от това. Гледайте много добре описанието на продуктите, ако ще продавате. Трябва да се пише, че са нови и с кутия. Ако ще препродавате върнати. Ще вляза в ЗИК и ще избера нов продукт. Когато продуктът е настроен правилно, под продукта се появява бутона Sell Now. За да се появи Sell Now, трябва да сме с американски адрес, който е рано да използваме. Съветвам ви да сте с български и да използвате листър Hero, който ще ви покажа. Ще публикуваме една обява чрез този листър, който отново работи само с Chrome. Съветваме да използвате Chrome браузър навсякъде. Този листър е много подходящ, защото използва вашия компютър за публикуване на обяви в eBay и eBay не може да засече използването на чуж софтуер. Въпреки всичко, eBay знае как да групира продуктите. Имайте в предвид, че всички подобни обяви се групират на едно място. Точно както работи и Amazon към момента. Малката подробност тук е, че все още не работи напълно. Ако публикувате продукт с изцяло ваш UPC код, заглавие, снимки, описание, спецификации, eBay няма да го групира. Имате шанс да го продавате на висока цена. Но някой друг ще ви копира по Spider техниката най-вероятно. Сега ще потърся продукт, който има добър рейтинг и се продава често. Отварям ЗИКа. Тази камера е продадена 7 пъти за септември. Ако е продавана най-малко 5-6 пъти за последните 2 седмици, е перфектно. Точно това търсим. Избираме Copy Listing, вече след като сме инсталирали Lister Hero. Избираме Insert Data и вмъкваме данните. Снимките качваме от Upload Images. Кликаме
на Хикс най-отзад, за да премахнем последната, иначе eBay ще даде грешка. Това е така от край време и няма друг начин да го поправим. Просто изтривате всички снимки до 12-та. Може да оставите и 13-та по желание. eBay ни предлага спецификации. Ако те отговарят на продукта, който листваме, можем да се съгласим и да се спестим време. Ако желаете, можете да променяте характеристиката на този артикул. Това е описанието на продукта. За да изчистите HTML-а и той да си е само ваш, трябва да го копирате в Notepad. Съветвам ви да си изтеглите Notepad++. И след това да го върнете обратно в eBay и да можете да си го едитнете както на вас ви е удобно. Ето, пействам го тук и след това го вземам от тук и го връщам в eBay. Това чисти излишния HTML, който листъра автоматично взима от доставчика, от който ще пазарим. Така, следващата стъпка, след като го настроите, всъщност можете да сложите и шаблон, но е доказано, че се продава по-добре само с текст. Черен текст на бял екран. Затова и всички обяви в Amazon не случайно са точно по този начин структурирани. Ето как изглежда моята обява. Абсолютно съм убеден, че няма значение как изглежда описанието на този продукт. Важно е самия продукт да е максимално добре описан и, както казах, да е черен текст на бял фон. Правете така, че заглавието да е с по-големи болднати букви. И така, на Duration избираме Good Till Cancelled. Вече продаваме реално и задължително в полето Payment Options слагаме отметката Require Immediate Payment with Buy Now. Това ще накара вашия клиент да купи директно, да не го чакате да плати, а вие да изпратите стоката директно. Давате Allow Buyers to Remain Anonymous Other eBay Users. Това може и да не го давате, но аз го давам. По този начин клиентите, които купуват, не се виждат в профила ви, е малко по-трудно да ви намерят другите, които търсят по Spider техника. Ето го и моя акаунт. Тази опция скрива кой продукт е бил продаден. Можете да видите тук. Ето. При мен се виждат. Ако сте пропуснали тази отметка, те ще се виждат и при вас. Вие решавате дали да я използвате. Не е толкова важна. Но пак казвам, аз лично слагам тази опция. Allow Buyers. За да можете този акаунт да продавате продукти с печалба, ще ви отнеме време, тъй като е нов. В сравнение този акаунт с моя действащ акаунт, печалбата ще бъде доста по-голяма при мен, тъй като имам доста по-голям оборот и следователно PayPal ми взима доста по-малки такси. Както и акаунта няма eBay магазин. Съветвам ви да си купите най-малкия eBay магазин на месечна база. В моя акаунт същата камера, която установихме, че тук ще струва ще има печалба 70 цента, има печалба $3. Този продукт не бих го публикувал, защото има много лоши ревюта. Но това ще е камерата, която ще публикуваме, тъй като е примерна. Но за нов акаунт бих го избягвал. Нека да довършим този листинг, в който имаме описани детайлите. Продажната цена в eBay е 21,97. Ние ще я купим за 16,97 от Amazon. Отваряме си калкулатора и пресмятаме разликата. Печалбата. 19,97 минус 14%, получаваме 17,70. Т.е. ще сме на загуба около 50 цента. Дори малко ви подведах. Аз съм на печалба $3, а при нов акаунт сме на загуба 50 цента, което е напълно нормално в началото. Особено докато натрупате фидбек. Все пак аз в този магазин имам над 10 000 продажби реализирани. Включваме това, че продавача в Amazon може да продава стоката си с такси.
Доста често има и продавачи, които не са fulfill by Amazon и продават стока без такси, което е по-добре за вас. Въпреки че ще го продадем на загуба, трябва да го продадем, за да съберем рейтинг. Това е важно. Приемете го като инвестиция във вашия бизнес. След първата продажба на продукта можете да му промените цената с печалба 0 или на съвсем малка печалба, докато този продукт започне да се появява в сърча. Единственият вариант да го накарате по-лесно да тръгне е да го продавате на минимална печалба в началото. Преди време можеше да си избереш продукт и да го пуснеш с 30% надценка, но eBay смени алгоритъма си. И вече това не се случва по този начин. Аз съм го продал 11 пъти и понеже имам 44 000 фидбека и те са 100% позитивни, вероятността да го продам преди вас е доста по-голяма. Освен ако не направите 10 000 продажби, за да може да достигнете до моя рейтинг в случая. Системата оценява с каква скорост пращаш продукт, колко време отнема за доставка, дали този продукт е от щатите. Handling time е времето за обработка от ваша страна. В началото трябва да е 3 дни, даже може и 2, тъй като Amazon Prime пристига доста бързо, като стока. В настройките за доставка избираме стандарт shipping 1-3 days. Не трябва да е USPS, защото с USPS са възможни проблеми с доставката. При стандарт shipping няма значение с какъв куриер изпращате стоката. Следователно няма да имате недоволни клиенти, които да ви питат защо пише USPS, а пък го изпращате с FedEx, да речем, или с Blueprint. Всички продукти листваме на Good Till Cancel задължително, за да може софтуера да ги управлява правилно. Т.е. когато го продадем 4-5 пъти, ще се натрупа история. Ако публикуваш една бройка на седмица или 10 дни, след като го продадеш, ще трябва да го публикуваш отново и той да се класира отново, което губи време. Ако го пуснеш на 10 броя и на една седмица и започнеш да продаваш, след изтичане на седмицата, пак ще трябва да го публикуваш наново. Поради тая причина ви казвам, използвайте най-добрия вариант, който е Good Till Cancelled. Оттам нататък софтуера ще се погрижи за вас. Задължително избирате опцията, позволяваща връщане на продукта в 30-дневен срок. Така или иначе eBay ви задължава. Това ви печели конкурентно предимство. От Return Options. Дори да не изберете опцията, което не ви съветвам, вие сте задължен по закон да приемате стоката. Тоест нищо не се променя, освен че губите позиции. Слагаме отметката Replacement or Exchange Available и махаме отметката International Returns Accepted. Задължително пускаме обявата с Free Shipping, т.е. с безплатна доставка, и нека да ви покажа един малък трик. Настройваме доставката на бърза и да пристигне от 1 до 3 работни дни. Offer Local Pickup няма да предлагаме местна доставка, но ще пуснем Offer Additional Service, допълнително обслужване, което означава, че клиента ще има възможност, ако много бърза, да се избере малко по-скъпа доставка, която ще остане бонус за нас, тъй като ние пак няма да платим такава. Избираме USPS Priority Mail Flat Rate Box, която ще е от 1 до 3 работни дни и слагаме $5 за доставка. След време ще забележите, че хората ще пазаруват на $5 доставка, за да пристигне продукта по-бързо. Така, следващата много важна стъпка е Create Exclusion List, създаване на списък за изключване на страни. Включваме всички отметки на всички страни. Особено ако сте с фирма, е много важно да не пазарят от вас от Европа, защото ще трябва да минете на пълна регистрация по ДДС или поне частична. Което означава, че само американци ще могат да купуват от този акаунт. Ако листвате обаче в ebay.com, тогава ще могат да купуват само американци от този акаунт. Така, избираме опцията Location, или иначе казано местоположение. Този път няма да е България, а вече Съединените щати. Няма значение кой град ще напишете, затова аз пиша просто USA.
проверяваме обявата дали всичко е наред, избираме List Item, т.е. публикуване на обява и първия листинг в акаунта е готов. След като обявата е напълно готова, можете да я прегледате и да я добавите в софтуера, както и да си го сложите в собствения watchlist. В началото ви съветвам да го ползвате, защото това помага да вдигнете рейтинг. Другите купувачи го виждат. В други видеа ще говорим за раздел маркетинг, тъй като е много важен и с него могат да се правят много неща. Така. В момента този eBay акаунт няма магазин и много от опциите са изключени, т.е. не може да пуска промоции на обяви и други такива. Отстъпки при покупка на 2 или повече артикула, например, липсват като вариант. Когато се активира eBay магазина, ще могат да се използват всички функции в раздела. Имайте в предвид, че според големината на магазина получавате и различни опции, като например достъп до Seller Hub, до Professional Seller. Ето го и списъка с магазините в eBay. Има много варианти при избор на такъв магазин. Аз ви съветвам да започнете с магазин на месечна база, а не годишна. С да се повтарям, важно е да разберете това, за да не се набутате. Като за начало можете да използвате стартер план. Той не е скъп и ви дава възможността да използвате отстъпка от продаваните стоки. Както виждате. Избираме Select Entry View. Има две избирателни опции на месец или на година. Съветвам ви да изберете втората, която е на месец. С ръзда се по третия. Избираме име на магазина си, след това натискаме върху Submit Order и потвърждаваме нашата поръчка. Тук не му хареса името на магазина. Има такъв. Купихме магазин за този акаунт. Струваш $7,95 на месец. Той ще се обнови на 1 ноември. Можете да си го спрете по всяко време. Вече ще можем да използваме и опцията маркетинг по-обширно. Виждаме падащото меню. Има активна опция за пускане на обяви Promoted Listings. За тези, които вече продават, препоръчвам да си направите кампания. Make Down Manage също върши чудесна работа. Можете да повишите цените ефективно и после да ги намалите. Всеки един потребител, който се е сложил във ваш продукт в количката и се чуди дали да го купи, ще може да вижда горе камбанката в дясно и ще му напомня, ето тук вече нещата са по-евтини. Ако искате, си ги закупете. След като намалите цената, потребителя ще има известия. Но за да имате все пак продажби от това, трябва да имате лачери, т.е. хора, които да ви гледат продуктите. Така, по този начин повишавате шанса си да продадете продукта, който обявите. Това е изключително полезно. Така, след като сте публикували първия продукт, влизате в... Можете да влезете да го видите, да отворите обявата, да отворите софтуера smpro.net и да се включите с най-малкия безплатен пакет. Софтуера е мой. През линка, който съм ви дал, получавате 30% отстъпка. Не сте задължени да го използвате, просто ви го препоръчвам като безплатен вариант за стартиране. Не казвам, че е най-добрия. Работя с Dropship който е най-добър от българските софтуери в момента. Има най-сериозна поддръжка, но няма значение дали е български или английски, важното е да ви върши работа. Всички софтуери работят на един принцип. Така че ще говоря за SM Pro. Това не трябва да ви ограничава, не го правя с рекламна цел. За начинаещи той просто е супер. Избираме Sign Up, за да се регистрираме, след това се вписваме в самата платформа. Пишем имейл и парола и даваме Sign In.
Написваме си детайли по профила. Тук можете да си попълните вашите данни. Бъдете внимателни. Винаги можете да ги проверите, да ги промените след това. Така, пишем код, пишем Skype, Facebook, избираме Save Information. Ако ни даде грешка, в случая каза, че нещо не му харесва телефона, пишем новия телефон и даваме отново Save Information. Избираме отпадащото меню Products, All Products. С цел събиране на информация за вашия профил можете да задавате въпроси. За да го свържете към eBay, отпадащото меню вдясно избирате Connect to eBay. Избирате пазара, на който продавате, в случая Connect to ebay.com. Попълвате си потребителското име и парола към акаунта. Внимавайте, когато закачате някакъв вид софтуер към акаунта си, защото има софтуери, които могат да ви повредят магазина, да ви манипулират акаунта неправилно. Трябва да сте сигурни в софтуера, който използвате, защото вие му давате пълен достъп до вашият акаунт. Сега пак от падащото меню можете да изберете Add Product ebay.com, за да добавите ваш листинг. В Items Number написваме номера, който копираме от линка на продукта в eBay. Същото правим и с Product Number, но го копираме от amazon.com. Така. Пишем минималната стойност на продукта, която в случая е... Трябва да отворя Amazon, за да видя каква е. Аз пиша обикновено цената, на която продукта се продава при доставчика. Ако, да кажем, в Amazon цената е $25, бих написал $25. Тогава цената на вашия продукт никога няма да падне под 25. В случая ще сложа 16 и така се застраховам, ако цената в Amazon падне рязко и не се продаде на по-ниска. В количество подразбиране ще избера продукта, 3 продукта. Винаги ще поддържа 3. Най-отгоре в Reprice метод ни питат на какъв процент ще го продаваме. Избрах процент, защото е по-лесно за смятане. Ще го направя от 0 до 10%. Какво означава това? Когато продаваме един продукт с 2% печалба, що софтуера не се намесва. Ако печалбата падне под 0, той ще я направи на средно аритметичната между 0 и 10, т.е. на 5%. Т.е. софтуера ще върне средната стойност на оказаните от вас проценти. Ако кажете от 0 до 2, ще го държи на 1. Тази опция е важна, защото ако цените върват и се сменят, ще ни изкарват продуктите, за да се обновят цените. Тъй като софтуерите работят с контекстна цифра и в случая цената Amazon се покачи с 1 стотинка, вашата цена ще се покачи с 1 стотинка и в магазина, което не е добре, когато нямате лачери. И няколко часа вашия продукт няма да се вижда в eBay. И като не се вижда в eBay, следователно няма да се продава. Поради тази причина слагаме диапазон. Колкото по-голям диапазон, толкова по-добре беше преди. Добавяме продукта с Add бутончето. Според SM Pro, тук сме на загуба 2,15-16%. Не сме в диапазона и ни излиза в червено. Ние в случая искаме да продаваме на загуба и избираме Edit, като го сменяме от минус 5 до 5%. Съвсем умишлено. За да не го качи. Иначе ще го качи на 5%. SM Pro вече регистрира, че сме на загуба, но пък в граница на диапазона. Това тикче отдолу зеленото, това означава. По този начин, след определено време, няма да променим цената, която сме сложили. В
вляво можем да видим историята на продукта, как се е сменил цената, кога е бил наличен, какво се е случвало с него и така нататък. В General Settings настройваме всеки път, когато пускаме обява, тя да е, например, на профит процент в диапазон от 5 до 5% в случая. От минус 5 до 5% в случая. С автоматично добавяне на бройка 3. Т.е. по подразбиране софтуера винаги ще държи бройките на продукция на 3. Ако ние не сме оказали нещо друго. Когато продадем бройка, софтуера ще добавя бройка. Ако продадем 2, ще добавя 2. Така винаги ще бъдат 3. Ако изключим опцията Quantity Manager, софтуера няма да ни позволява да добавяме бройки. Тоест, ако имаме 3 и те свършат, ще стои на 0, докато не се добавим ръчно. Ще обсъдим долните настройки. Това е множител при излизане извън наличност. Ако, например, този множител е 50 и сме избрали да продаваме, но не на Good Till Cancel, а на Duration, и ако продуктът излезе от наличност, то той няма да може да се продава и нашия софтуер ще го качи 50 пъти, ако множителя е 50. Ако сме с опцията Duration, 7, 10, 30 дни и множителя е на 50 и цената, на която продаваме е 20, ще стане $20 по 50 пъти, или иначе казвам, този продукт стига да има наличност в нашия магазин, ще стане $1000. В този случай виждаме какво са ни поръчали и ние можем да добавим тракинг от опцията Add Tracking. Ако не сме добавили тракинг и клиента се оплача на eBay, че са му откраднали профила и може да го откаже. eBay от своя страна автоматично ще ни изпрати писмо, което да ни уведоми и ще му върне парите. Което не е добре за нас. Затова е много важно да слагаме тракингите на време. Другото важно е как да търсим продавач. Избираме продукта, който публикувахме. Ето. Намерили сме продавач. В случая това съм самия аз. Как да намерим нов? Ето един лесен начин. Вземем един продавач, в случая моя акаунт, копираме заглавието и го поставяме в търсачката на eBay. И така ще ни излязат и други хора, които дропшипват. Когато сме с малък магазин, е важно да търсим продавачи, които имат не повече от 1000 фидбека. Даже за предпочитане е да бъдат с не повече от 500 фидбека. Как да разберем дали продавача продава? Много лесно, просто отваряме неговия профил. В горния десен ъгъл се намира Seller Name. Влизаме. И можем да разгледаме информация относно отзивите, които е получил. Обикновено продажбите на продавача са 3 пъти повече от отзивите, които има за последните 30 дни. В случая, тук има 700 и нещо продажби. Ако даден продавач има само 5-10 отзива, не се ангажирайте да го продавате. Този не е скрил какво е продавал и много лесно можем да намерим заглавията на продуктите му. Това, за което стана дума и по-рано. Можете да видите, че цената на продукта варира, тъй като продавача я променя постоянно. Нека разгледаме този продукт по-детайлно. Копирам го, отварям го, сменям след ITM в URL-а горе. Този продукт има вариации, една обява, но на различна цена, зависеща от дължината на метъра, който си купя, т.е. зависи от дължината на кабелчето. На определен брой продажби ще вдигна цената. Това ще се учим в някои от следващите видеа. Когато този акаунт направи 5 продажби на този продукт, ще вдигнем цената с $1 и той ще продължи да се продава. След още 5 продажби, пак ще вдигнем цената с $1 и пак ще се продава.
Когато спре да се продава, ще трябва да върнем една стъпка назад. Честата смяна на цените влияе зле на трафика. Под честа имам предвид през няколко часа. Преди време имаше един софтуер, Kai Dynaprice, той все още съществува, но не знам някой да го използва. Аз лично съм го ползвал преди и работеше така. Когато ние имахме продажба, вдига цената. Когато спре да се продава, смъква цената. Ето вижте, тук видеята са от 2013 година. На всяка продажба вдига цената, като спре смъква, но те имаха много клиенти, докато не се установи, че през всяка смяна на цената продукта излиза от наличност. Ако нямаш клиенти, които да наблюдават продукта, както и този нов акаунт, няма проблем. Поради тази причина е по-добре да не се сменя и цената на продукта често, защото много честата смяна на цената изкарва продукта от търсачката. Възможно е до 1, 2, 3 часа обявата да изчезне напълно от търсачката в eBay.